Ocean music. Everything I've been wanting, manifesting for my life. Everything you've been wanting, manifesting for your life. Everything I've been wanting, manifesting for my life. Everything you've been wanting, manifesting for your life. Some Duke on the vibe. This year, blessing, money, testimony. Go to follow, you they go. This year, good news, giant plenty bonding. Go to follow, you they go. Everything I've been wanting, manifesting for my life. Everything you've been wanting, manifesting for your life. Even before you call, you don't answer prayer. My papa is too shy, he don't fit for your hand. Even before you call, you don't answer prayer. My papa is too shy, fit for your hand. Everything I've been wanting, manifesting for my life. Everything you've been wanting, manifesting for your life. Everything I've been wanting, manifesting for my life. Everything you've been wanting, manifesting for your This year, Cause our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wings. Some power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wings. Some power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from
Рожден поздрав за Виктор, Бог да го благослови. Винаги да е жив и здрав и много щастлив със служителите си. Това прекрасно семейство. Най-щастливите родители Елиза и Сашо, да ги посрещнем с малкия Виктор. Искате да си справим всичките? Айде, брати и сестри, защото това е тяхната радост, стане и наша радост. И нека да дадем наистина слава на Бога. Мощно, мощно, ръкопляскайте за Господа! Алелуя! Слава си Боже! Здравейте! Бог да ви благослови! Останете, може да седнете. Бог да ви благослови, братя мои и сестри в Господа. Елиса, къде са? Изведнъж ми се изгуби. Здравейте! Честито! Бог да те благослови! Ще извикам Божиите служители, пастор Румен, пастор Ашо, дякон Васко. Нека да дойдат и да не изпусна някой, ако има някой служител, да не обидим някой, искат да дойдат заедно тук, за да благословим този дар от Бога и да благодарим на нашия Господ заедно. Също ще извикам родителите от двете страни, баби, дядо Калян, да дойдат за малко тук до своите деца, да станят. Така. Баби, прабаби. Прекрасно. Нека отново да ръкопляскам и да благодарим на Господа за това прекрасно семейство, което наистина тяхната радост стана и наша. И нека наистина всички ние да благодарим на Господа, защото всичко това е пропросено и поискано от Господ. И всеки един от нас наистина трябва да бъде благодарни, че Бог ни дари с Виктор, защото това е дар от Господа. Вашата радост, Сашо, Елиза, стана и наша. Затова всичките ние тук сме събрани чрез божествената любов, за да благодарим този дар, който Бог е дал на вас, защото е и за нас дар. И още един член към Христовата църква, още един член към църква, много, което наистина е прекрасно, за да може наистина да бъдем съпричастни, но всички сме заедно тук с вас. Преди да се помоля за вас, за Фанке, искам тук да обърнеш внимание. След малко ще обърнеш внимание на всички други. В момента сме тук наистина да направим това, което е угодно на Бога. Понеже много ви обичаме и вие също нас, и затова сме тук, за да ви кажем, обичаме ви, заедно с всички брати и сестри. Благославяме всички присъстващи, всички гости, всички братя, сестри, близки и познати. Но преди да се помоля за малкия Виктор с благодарност, тези Божии мъже също ще ви благословят и ще пожелаят най-доброто, аз знам, сигурен съм в това нещо. Затова вярвам в името на Христос, че вие като родители сега, вече родители, ще учите малкия Виктор в повелението на Господ. Щом е получен дарът отгоре от небето и изпълни обещанието си, Елиза. Сега изпълни другото обещание, което ще го учиш в пътя на Господа и в Неговото повеление. Да следвате Господа и най-много за всичко да благодарите на Него.
И вярвайте, че не само него, а ще имате още деца. Амин? Отдайте слава на Бога. Айде сега, Васко или пастор Рашо, по-старите казват. Може ли цялата църква да си справим да вдигнете ръцете към бебето, към бащата, към майката? Отче, в името на Исус Христос те молиме. Ти казваш, където сте двама или трима събрани в Мое име и каквото да поискате, ще го получавате. И ние искаме сега това мало семейство да ги благословиш, да ги укрепиш, да ги опазиш, както Виктор, от този свят. Боже, благославяме ги в името на Исуса Христа Назарянина, да умножиш това поколение. Ние ги благославяме, дядото, бабата, цялото потомство да бъдат благословени, Авраамово потомство да бъдат. Молиме те в името на Исус Христос Назарянина. Амин. Нека да благослови Бог младото семейство. Спомням си Елиза, когато беше рекинка. Сега виждам и казвам, Господи, какво огромно благословение си дали това прекрасно семейство. Вижте, Бог казва, че семейството е свещено и като подарък от Бога за вас, дар от Бога, това е детенство. Ако го възпитавате, ако му кажете, че Исус Христос е Божият син, докато порасне, винаги Божията прободена десница ще бъде върху вас и Бог ще ви пази. Пожелавам благост и милост през всичките дни на живота ви да ви следват и винаги Божиите благословения да бъдат върху вас и винаги Бог да бди над вас. Бог да ви благослови. Да бъде слава на Исус Христос. Брата спомена, че Елиза беше малка и беше в църквата. Аз бих казал, бях на изписването на Елиза и сега съм на изписването на детето на Елиза. Какво мога да кажа за тебе, Каляни, и за тебе, сестра ми? Наистина виждате чедало от чедата си. Мало ви пожелавам да видите чедало от чедата на чедата си. И наистина този ден дойдете слава на Исус Христос. Знам, че можеш да се викнете оркестър, да има ядене, пиене. Калян беше споменал, че искаше, можеш и вечерта да се докара и духова музика. Знам, че възможности имате. Но знаеш ли какво? Имаш ли Христос, сестра ми? Имаш ли Христос, брат? Имаш всичко. Днес най-голямото богатство, което можеш да получиш, е от тези мъже. Да благословят чедата на чедата ти. И днес вярвам, че тук има отворено небе за всеки един от вас и Бог тази вечер ще излива. Знаете ли, че нищо случайно няма на този свят? Ако една душа се покае тук виждам много хора от моята рода. И ако една душа се покае тук на това място, цялото небе ще се радва заради вашето присъствие тук на това място. Словото казва, че където стъпат нозете ни, ще вземе територия. И заемам територия тук, на това място. Боже небесен, издигам те, татко. Издигам те в живота на това мало семейство, татко. Издигам те и ги благославям с теб, татко мой. Наистина, ако имат теб, те ще имат твоето снабдяване, те ще имат твоят просперитет, те ще имат твоето изцеление, Исус Христос. Те ще имат всичко, Боже мой, и това, което се захванат ръцете им, те ще преуспяват, Боже. Моля те да бдиш и да опазиш малкия Виктор, Боже. И каквото и да дойде в неговия живот, да бъдеш бързия помощник, татко. Издигам и бабите и дядовците на това мало семейство, Боже. И те моля винаги и всякога те да подкрепят това мало семейство, Боже. Издигам ги, Боже, и те моля, татко, да ги благословиш и преблагословиш. И с радостта на моята сестра, Боже. Издигам ги и те благославям, татко. Бъдете благословени. Амин. Мир, милост и благодат. Бог се радва много, а и вие, бабците и дедовците. Аз пожелавам на малкия Виктор да бъде мъж на вяра и винаги да хвали и величае Божието име. Да бъде мъж като дядо си сериозен и винаги да ви радва. Да ви радва в църквата и Бог да се гордее с него. Защото Бог видя това днеска, Бог видя, избра и още го избра от утробата на майка му. Благославям го
славното име на Исус Христос и нека винаги радостта и благословението на Исус Христос да е върху него. Амин. Боже, аз ти благодаря за милата Елиза, тя е твоя. Ти непрекъснато ми казваш, че тя е твоята зеница. Благославям те, вечни очи, ти благодаря, Исуса Христе Боже, за това, че я дари със свято дете на благодат и мир. Ние знаеме, Господи, че Виктор дойде за радост на Божите очи. Боже, аз те моля това дете да е святост, да носи радост, мир, благодат. Както майката е милостта на Господа, така и бащата е милостта на Господа. Ние ти благодарим, че тези две прекрасни деца на Господа дадоха това дете, Господи, на това дете живот. Моля те от сега, Господи, това дете да е в Твоята проботена десница и Ти да се грижиш за него. Обляй го с кръвта си, Господи, невинна душичка дойде на планетата Земя, излей сила на победа, да расне, порасне, Боже, и да просвети името Ти. Благодат и мир върху семейството и святост върху всички нас. Амин. Само ще кажа, Отче, аз наистина ти благодаря, че чуваш молитвите ми, Боже мой. Пази ги, Господи, пази ги, Боже мой, бронирай ги с кръвта ти, Татко. Благодаря ти, Боже. Искам да ги благословя в името на Исус Христос и Словото на Господа, през каквото и да минеш, аз ще бъда с тебе, да бъде в живота му, майката и бащата да не се отклоняват никога от Божия път, винаги да следват Исус. В името на Аз искам да благодаря на Бог за това прекрасно детенце, което ни подари. Искам да ги благословя винаги да следват Бога и да изучават детето в Божия път. Никога да не се отклоняват от Божия път, защото това е дар от Бога. Благодаря на ти, Боже. Да бъде благословен. Може, нека да ръкопляскаме, защото това е за татко, за нашия Господ, за нашия благословител. И аз ще се помоля задължително върху вас и ще благодарим на Господ за Виктор. А Виктор, знаете ли всичко какво означава? Победител. Победител. Наистина Виктор ще бъде винаги победител. Но нека винаги, наистина това, което пророкувахме преди малко, Божието Слово да се сълява богато във вашите сърца, за да му го предавате на него. Да сеете добри семена във вашия син, както Бог ще го благославя с материално, така и нека и духовно благословение да дойде в живота му. И един ден, когато порасне, да бъде свидетел. Амин. Отче, в името на Исус Христос благославям това прекрасно семейство, татко. Благославям ги, Боже, и ти благодарим за дарът, който ти си дал. Синът ти, Боже, Виктор. Ние ти благодарим от цялото сърце, Боже, че ти чу молитвите ни, Боже, и днеска виждаме в съществувание това, което искахме от теб и ти ни го подари. Благодарим ти за Виктор, Боже. Нека винаги в сърцата да има радост и малкият Виктор да има щастливо детство. Винаги да ги радва и да вярва, че всичко каквото пожелаете, 8000 благословения, описани в Словото, ще дойдат върху живота му в името на Исус Христос. Осияй ги своето лице, нека милост и благост да ги следват през всички на живота им. Благослови бащата, Боже, да бъде мъж на вяра и да вярва, че каквото пипне ще благоспява. Благослови да бъде влизането му и излизането му, Боже, а нека майката да бъде силна майка и добра съпруга. Майка, която ще си грижи за своя син подобаващо. Благославяме цялото семейство. В името на Отца, Сина и Святи Дух. И всички казваме, може да го пляскате за Господа. Сега, понеже видях и други, ще дойдеш Руси да кажеш нещо? Как да не дойде? Айде, Руси. Как да не дойде? После да не кажете, че не съм ви извикал, нали? Айде и след малко да може всичките си поднесете подаръците. Изморили се? Чакай малко, те първо започва. Тук е. Къде е Васко? Тук е Васко. Знаете ли, преди всичко
ви казвам честита първа радост. Казвам ви честита първа радост, понеже това детенце е вашето наследство в Господа. Нека да ви бъде в дома, да ви бъде за благословение. Винаги, когато го виждате, да се сещате само единствено за славата на Господа. Понеже Господ Бог изявява неговата си слава в децата. И Божието Слово идва към вас в този ден и казва: оставете малките деца да дойдат при мен, понеже тяхното е небесното царство. На това ние ви благославяме. Благославя малкия Виктор. И извикваме, нека всички заедно да си протегнем ръцете към тях. Господи всемогъщи, Божия стигайки небесен Отче, малкият Виктор небесен Отче, Господи, пред трона на благодата Божия. Извиквам Господи да дойде от небето Божия, свръхестествена благодат върху него Божия. Тата, извиквам Божия наистина Отче свят върху тях Божия. Да дойде Господи свръхестествено благословение свято небесен Отче. Тата, нека да бъдат Отче святи правилни Божия. Семейство Господи за пример Божия. Тата, нека да бъдат наистина Божия семейство Божия. За благословение Отче святи правилни за наистина Божия за Твоят народ небесен Отче. Тато, сияй, Господи, със своята слава, небесни царю, и нека наистина, Боже, откъдето мират небесни Отче, Тата ги познава, Боже, че те са, Боже, Божи хора, небесни Отче. Тата, това те молам, Отче, святи правилни Боже, обуй ги, Боже, с обувките, Боже, на благовестие, Господи. И където, Боже, стъпна от техните розе, Боже, да завладяват Божия територии за Тебе, Господи, на силите. Тата, молам Те, Отче, святи правилни, о сега, Боже, нека малкият Виктор, небесни Отче, когато порасне, Боже, един ден, Господ, с моите братя, Божи съработници, Боже, да се възхищаваме, Боже, наистина, Татко, на Неговите проповеди, Боже, на Неговото служение, Боже. Боже, благослови го, Татко, и го помъжи, Отче, святи правилни, Боже, в името на Отец, Сина и Светия Дух му да бъде чест и слава. От сега да вижте го и всички заедно казваме Амин, алелуя. Нека да дадем слава на Господа. Сега, нека подобаващо наистина всички брати и сестри, които искат да поднесат подаръците за малкия Виктор, с мир и любов да го направят. А през това време, както каза Божието Слово, нека да се радваме. И пак ви казвам, нека да се радваме и нека да хвалиме Царя. Когато бях сам, ти ме откри. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, ти ме откри. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб. Дори в долината на мрачната сянка, ако ходя, знам ти си с мен. Дори в долината на мрачната сянка, ако ходя, знам ти си с мен. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб.
divinas, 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 adorai. Las divinas, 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 adorai. Las divinas, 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 saborei, adorai. Las divinas, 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 adorai. Las divinas, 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 adorai. Las divinas, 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 saborei. Isso sei sílabas na vossa via. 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 E ela Krista. Las divinas, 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 adorai. Las divinas, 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 adorai. Las divinas, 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 saborei, adorai. Las divinas, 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 adorai. Las divinas, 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 adorai. Las divinas, divinas,
que capenas Dorat barong kabazas Dorat barong kabazas Dorat barong Хайде, благославяме Виктор и неговите родители, неговите баби, дядовци, прабаби, прадядовци. Господи, благослови. Ashuname, deva tu. Sakilava, sukeyame. Ashuname, deva tu. Sakilava, sukeyame. Kakilavas, samotu Jesuse. Kasuaminas, toroawan. Kakilavas, samotu Jesuse. Kasuaminas, toroawan. Terlamangga.
Твоята благодат. Огромна е, Татко, Твоята любов. Велика е, Татко, Твоята милост. С радост изгони моето сърце. Погледам към Тебе, съзяна съм спасен. Огромна е, Татко, Твоята любов. Велика е, Татко, Твоята милост. Радост изгони моето сърце. Погледам към Тебе, съзяна съм спасен. Благослови малкият Виктор, благослови неговите родители, неговите фамилии, неговия вяро и всички Господи, бъдете благословени в името на Исус. Сърцето ми обича Те безкрайно, Татко Исусе. Очите ми поглеждат Твоята слава, търся Твоето лице. Сърцето ми обича Те безкрайно, Татко Исусе. Любовта Ти има ми, любовта Ти е живот. Тя ми дава да живея Твоята благодат. Любовта Ти има ми, любовта Ти е живот, да ми дам да живея Твоята благодат. Огромна е, Татко, Твоята любов. Велика е, Татко, Твоята милост. Радост изпълни моето сърце. Погледам към Тебе, съзяна съм спасен. Съзяна съм Dentro
Keteva, благодари на авто Кетева, благодари на авто Кетева, песня паца. Благодари на авто Кетева, благодари на авто